заваđivo, приятеле! О, заваđivo. Kaj си, бе? Čo правиш? Хубаво. Арен. Арен. Evo ovako ne stigao работам, се криjem od селаните, що се карам, всеки ден се карам. Не може да удай отдот сгора вики, отдот долу вики, ти що правиш? Ние, към младите наши, никой не се кара. Аз той денес съм много тъжен. Звуй бе? Абе, се скара с жената. Може да поможем аз никак. Не. Се скара с жената. Та ти. Я сега ти кажа, се крием. Че го раб си биш град, седи. Как граде? С две пари го я направим. А яко нещо да бе. Се видиме, приятеле. Ome što mu burđam pari. A po mene gre. Tvuda. Sad sam za karanata. Onda ćemo. Sad. Imparite vi.